Скоро ще направиш сигурно 40 години стаж. Да. И колко пенсийка ще взимаш? 1200 май ще направя. Какво ще правиш с нея? Ще ходя се снимам в някое фотостудио. Ма не се смейте, защото ви широко около врата. Да, ражда ви главата, измисляте подкастове, пилно и пишете, мишете, бришете и изкарвате по някой лев. Ама знаете ли ваши колеги на какво дериче са? Само на един съм дал за жена му поне 5 пъти пари. Топ журналист. Човека не може да й купи скъпи лекарства, замина вече на 68 години. Ето, цялата ни система е продана. Защо ги оставяш тези хора на произвола на съдбата? Бе? Поне им дай достоен живот да си купят лекарства. То е ясно, че няма за месо и за това. Ама да имат поне пари да си купят лекарства и кисело мляко и хляб.